Здравейте, приятели! Аз съм Евелина. Както знаете, днешната тема ще е за тези идиоти, които тормозят децата в детската градина. Аз се грижа в момента. И според вас трябва ли да бъдат наказани? Според мен да, защото не е хубаво така да изтезават, да бият, да обиждат малките деца. И може да пишете в коментарите да бъдат ли наказани, да бъдат ли водени, да бъдат ли още децата в тази детска градина, която ги изтезават, там учителките ги бият. И да. И какво друго да ви кажа? Според мен не е правилно така да се постъпва с малки деца на 4-5 годинки. И тук имам нещо. И да. Не е хубаво просто. Родителите, някой родителен от тези малките деца може смисъл да нямат толкова да си го позволят да бъдат децата си на психолог, на лекар. Деца ги удрали. И да. Другото, това беше. Мислете и пишете долу в коментарите как смятате да не се тормозят и да бъдат ли наказани тези грозни учители, гадни. Сега нека Мечо да каже. Това е Мечо. Мечо, кажи. Не трябва. Дайте палец нагоре, ако не трябва да си изделяват децата. Палче, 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 палче. И да, по-добре хора, пишете децата си, които госпожите там, господиновци, такива лелки, тормозят децата ви, нали Мечо? Да. И да, чао! Абонирайте се за моят канал и харесайте клипчето, ако мислите, че е справедливо да не тормозят децата. И пак казвам, пишете в коментарите и лайкнете клипчето, ако е така. Чао!